Гледам лайфа на Марията и не мога да започна да снимам, но трябва да го изключа. Много тъжно. Так му почна интересната част. Добре, поставям телефона на страна и се захващам за днешното видео, защото е много важно от гледна точка на това, че е пролетно и това е първото пролетно видео, което снимам. И идеята, която имаме е да направя нещо, но ще видя как ще стане. Видеото също така е за нови продукти, така че започвам директно с основата за лицето, която е на Urban Decay Perfecting Complexion Primer Potion. Исках да пробвам тази за очи, надявам се да имам възможност, най-вече финансова, скоро да си я взема. Формулата на тази основа, всъщност не съм гледала състава да има силикон, но се разсреща точно така. Сега ще видим как запълва дупките по лицето ми. Не съм правила видео с нови продукти от есента. Май запълва порите. Лошото е на тези основи, което аз не харесвам, е това, че изглеждат окей в началото, но после не. Да видим как ще е тази, защото след това мисля да снимам още едно видео. Видим как ще издържи. Така, преминавам към следващия продукт. Днес ще има много неща върху лицето ми, защото има супер много нови продукти пролетни. Това е Bioderma Global Cover, да. Няма да ползвам обаче горния продукт, а само зеленото нещо в капачката. Бяха пуснали преди 1-2 години Eye Corrector, който изглеждаше по същия начин и нещо се случва в Bioderma, само че още не знам какво. Казвам го това, защото пуснаха тази пролет два продукта, и сега ще видите и втория, които много ми приличат на неща, които вече са пускали. На мене това много ме дразни. Добре, няма да си слагам повече зелено. Така, следващия нов продукт на Bioderma е малко по-интересен от гледна точка на опаковка. Аз между другото нямам старата му версия, но това ми прилича на техния слънцезащитен крем за мазна кожа, който бяха пуснали преди не миналото лято, по-миналото лято. Photoderm Nude Touch 50+, мисъл, няма как да сбъркате с нещо, което е 50 фактор. Аз ви препоръчвам да използвате само такъв. Супер течно е, вие чувате как буквално е като вода. Щеше да ми хареса повече, ако беше с остър апликатор. Формулата е някаква много странна. Течна е на малки балончета. Ще нанеса малко количество. Предлага се в 3 цвята, като това е най-светлия, Light нещо си беше. Много е най-светлия. Не знам колко количество трябва да се сложи, защото не отидах на презентацията. Беше 2 часа на обяд и някак си не можех да изляза от работа. Но слагам така от него и разнасям с ръце, въпреки че е много мраза да си пипам лицето с ръце. Добре, продължаваме с новия фондютен. Новия фондютен е на Catrice, 24 часа, made to stay. Те доста често си променят фондютените. Този ми харесва, защото има добро покритие. Както знаете, аз си падам по по-високото покритие. Бих казала, че е средно към плътно. И всъщност така доста добре издържа през деня. Не е супер матов, няма да изглеждате много матови, но лъщенето е на ниво окей, а не на ниво дискотопка, потънала мазнина. Ще фиксирам всичко с пудра. Този път ще използвам MAC Studio Fix Ще използвам MAC Mineral Ice Cream Finish в цвята Natural. Тази пудра е доста по-лека. Studio Fix е с по-високото покритие от двете. Тази е натурална като финиш. Не е някаква супер матираща, но все пак имам матова основа, матов фондютен, матов слънцезащитен крем. Нямам нужда от матова пудра. За лицето ще използвам контуриращата пудра на Aura. Първо нанасям по-светлия цвят. Тази палитра не съм използвала от супер много време. Напоследък нося само руж. Се забравям за бронзанта. Не знам защо така, при положение, че лицето ми си е доста кръгло.
не като да нямам нужда от малко контур. Ще използвам хайлайтера от палитрата на Pixi, защото е супер як и прави лицето наистина много глоуи. И последното нещо, което правя със същата четка, нанасям руж. Това е ружът на Flomar Apricot, тъчъв Apricot, който е леко оранжев. Връщам се към очите, използвам основата за сенки на Bourjois, която ще сложа малко от нея. Имам някакво смесено мнение за нея. Не мога да реша харесвам ли я или не я харесвам. Защото ми се размазват сенките от нея, но пък Мариета примерно много я харесва. И имам още една опаковка от нея, защото едната си я купих аз, другата ми я изпратиха. И се чудя дали не съм попаднала на лоша бройка. Май ще отворя другата опаковка. Добре, оставам мъничко основата да спре да лепне. И ще използвам, не с тази четка, ето с тази четка, ще използвам гела за вежди на Essence. Използвам четка от изкуствен косъм, да видя дали ще има разлика. Гела има няколко неща, които ми харесват. Това, че е иновативен дрогериен продукт е едно от тях. Това, че не е достатъчно пигментен, го включи в продуктите, които не харесвам. Защото наистина под сегашната му форма не го харесвам. Иска ми се от него повече пигмент, повече трайност. Не издържа цял ден, не изглежда окей. Нанесен с повечето ми четки за вежди. И се предлага само в един цвят, нещо, което забравих да кажа в предишното видео. Че не бих го препоръчала да си го вземете, защото дори в момента огледалото е далече и виждам как веждите ми не изглеждат окей. На камера сигурно изглежда поносимо, но на живо не. Така, веждите са почти готови. Ще използвам още един нов продукт върху тях. Именно гел за вежди. Този гел за вежди е на Ardell и е Brow Sculpting Gel. Беше прозрачен, когато го взех, вече не е. Много ми харесва, бих си го взела пак. Само че не знам къде го продават, трябва да питам. Мирише приятно, наистина прави веждите да изглеждат много яки. И ги държи на място цял ден. С сенките на Pixi работи просто чудесно. Така, връщаме се към грима на очите, който днес е доста минималистичен. Ще използвам супер често използваната от мен палитра на Makeup Revolution с някакъв кремов цвят, колкото да сетна всичко на място. Матови са цветовете всичките. Има ревю в блога, ще ви оставя линк отдолу, за да ги видите. Ще взема една по-тънка четка, да речем и тази на EcoTools. Между EcoTools са пуснали Beauty Blender и това, което дочух, че е много хубав. Само че още не съм го видяла в България и нямам търпение, честно казвам, защото след като имам Beauty Blender, се превърнах в голям блендър фен. И честно казвам, нямам търпение да пробвам, защото доста хора, които не харесват не бюти блендерите, чух от тях добри неща за него. В Америка се продава някъде от сорта на $10, така че се надявам тук да е около 20 лева или под 20 лева по възможност, за да е по-евтин от бюти блендера. Ако е на цена близка до тази на Beauty Blender, не бих се го взела, честно казано. И нека да преминем към основното. Ще използвам отново палитрата на Aura за огледало и използвам очната линия на Benefit Day Real в кафяв цвят. Това е очната линия Push-Ups. Да видим дали въобще ще работи, защото не съм използвала скоро. Специалното при тази очна линия е, че е като крем очна линия в кутийка, но е под формата на писалка и
не е най-сполучливия продукт на марката. Но единствено точна линия, която ми е кафява, така че ще използвам нея. Да се взема точна линия вчера, много яка. Въпреки че ако не сте добри с нанасянето, ще ви е доста трудно. Но не съм я ползвала толкова много време, така хубаво се нанесе. Ще сложа малко спирала, колкото да не е без хич, защото ще имам изкуствени мигли. Използвам Lift Up на Aura. Миглите, които ще използвам днес са супер натурални. Това са на Ardell Natural, мисля, че се водеха. 332. И лепилото, което ще използвам също е на Ardell. За сега ми харесва. Малко съм със смесено мнение за него. Или го харесвам, или нещо ме дразни. Но като цяло повече ми допада. Повече ми харесва това на Елур или Алур, или там както се води онази марка, която се забравям как се произнася. Трябва да има някакъв начин да мога да си нанасям лепилото на двете мигли едновременно, за да може да съхне едновременно, но не. И първата стъпка на очите е тази, с тази очна линия. След това ще използвам за втората част от грима синьо. Така изглеждат миглите сложени, супер естествено, въобще никой не може да каже, че сте с изкуствени мигли. Минавам към устните. Ще използвам червилото на Bourjois Velvet Edition в цвят Poppy Days, номер 20, но при това ще нанеса червен молив, защото то е малко по-оранжево и искам да неутрализирам това, но все пак да се придържам към по-оранжевата гама. И отгоре нанасям от червилото на Bourjois. Не е готова, но реших да добавя още нещо, за да стане по-интересна. Всъщност, въобще не съм сигурна дали ще получи или дали няма да я разваля, но искам да сложа този син молив на тази очна линия. Да ви кажа честно, не се получава така както искам. Затова ще щупа малко от молива на ръката си и ще го взема с четка, ако беше течна очна линия. Щеше да е супер. Само че такива очни линии само на NYX съм виждала. А те въобще не знам кога ще се продават в България. Но се надявам да... И ще сложа малко от хайлайтера на Aura, защото ми седи тук пред лицето и ме дразни. В ъгълчето на окото. И точно под веждата. И така изглежда със синьото. Въобще не изпъква толкова колкото се надявах, но работя с каквото имам. И надявам се все пак идеята ми да ви се е сторила интересна. И така изглежда завършената ми идея за пролетен грим. Надявам се ви да ви било интересно. Аз наистина много ми харесва как се получи тази визия с кафява точна линия и оранжево-червеното червило. Надявам се и на вас да ви е било интересно. Пишете ми в коментарите отдолу какви други визии искате да видите и ще се видим в следващото видео. Чао!